Здравейте. Отивам да си правя леглото и се връщам. Забравих, че има задължения. И трябва да махна тези неща. На истинските ютубъри се върви да авиации. Да започвам освен. Имаме някакъв самолет. Какво правя в момента? Да, прокрастинейтвам, защото не искам да уча. Днес ще правим полу Get Ready With Me, защото, както виждате, вече съм малко направена. Нямам желание да си трия грима и да започвам наново, защото първо това е... Какво е? Прахосване. Не! Това е уействане на гримовете ми! То самолети вижда много хубаво тук. Не искам да си уействам гримовете. Какво е другото? Да, просто ме мързи да махам грима. Третото, това е болно за вас. Без това никой не иска да ме вижда без... Еха. Ето какво трябва да казвам преди да се разсея от още един. Също така, е хубаво, че няма да видите без грим, защото положението без грим, т.е. без фондитен, е просто трагично. Инсерт клип от Андрея, която едитва без грим. Ако въобще успея да инсъртна нещо. Не знам дали споменах, но нямам представя с какво да едитвам клипове. И поне съм в шилната Германия, аз се надявам да мога да изтегля поне някаква програма безплатно и легално, защото нямам 700 евро за глава. И оставям компютъра малко в страни, докато се включва, защото трябва 2 години да се включи и после ще потърся програма. И да започваме с по Get Ready With Me. Да, правя това, защото нямам други идеи. Значи, ако имате идеи, кажете ми. Това ми е също така грозния пробил. После едитват клипове. Знам, че ютуберите едитват с iMovie. Знам, че е малко аматьорско, но аз каква съм? Какво ще Get Ready, значи? Сенки си направя, контури, така, хайлайтери, глупости. Няма да излизам после никъде, така че мога да се направя грозна. Моля те, не искам глава, не искам глава! Какво ми трябва толкова да едитвам? Трябва ми да има някакви... Да мога да правя jump cuts. Да зумвам. Ако може да правят негодените ефекти, да ти си сменяш гласа и да ти се дистортва лицето. Какво сенки ли ще направим? Да. Никога не съм едитвала нищо до сега, между другото. Но аз време имам така и така, нямам какво да правя. Тоест имам какво да правя, но така и така си търся какво да правя, за да не правя това, което трябва да правя. Което е да уча. Сенки! Това е първата палитра. Подари ми я единственият човек, който гледа това видео. Моята скъпа приятелка Ива, която много добре ме познава. Забравих си чорапите при Ангел София. Тези сенки са на Makeup Revolution. Копират ето тези сенки, които са на Too Faced. И сега да си призная, сенките на Makeup Revolution ми харесват доста повече тези на Too Faced. Те са много готини, се получават много хубави сенки с тях. И разбира се, звездата на шоуто. Get Hit. Добре позната на всички. Нека първо да направим това, което умея. Грима. И след това да направим това, което не умея, което е всичко друго. Така, порта не. Изпуснах огледалото в сенките си. Както и да е, такова проблем. Това, което казвах е,
че докато снимаш такива видеа, трябва да говориш, да може на хората да им е интересно. Започваме с ето този. Това не е туториал, всъщност никой не му дреме с какво да почваме. Ю. Напред, че снимам с предната камера, качеството не е толкова добро и не се вижда. Ей, ако бях истински ютубър, това ще да го говоря докато се гримирам, защото то така се прави. Ей, нищо де. Добре, че не съм истински ютубър. И пак си забих четката в сенките ми. И сега слагам това, което стана по четката, когато се заби върху клепача си, защото не искам да го хабия. Това е думата, която търсих в началото на клипа. Хабия. Знаете ли как ми хрумна ще да правя това видео? Седях си в лекция и не слушах както винаги и реших, че като се прибера, ще снимам видео. И така, знам, че няма да седна да уча. Тези сенки са мега по-пигментирани от всички други high-end сенки, които имам. Които са точно 2 палитри, но пак. Не знам защо реших да снимам това видео като Get Ready With Me, защото, честно казвам, нямам толкова настроение за сенки и да се гримирам. Но просто търсих оправдание да си говоря сама. Значи днес определено няма да се получат някакви много хубави сенки. Но правя нещо, което никога не бих направила. И това са розови сенки. Но съзнах, че имам доста розови цветове в тази палитра и кога по-добре да ги пробвам като сега. Не мога да говоря. Но истински ютубър ли си въобще, ако можеш да говориш? О, да. Защо това розово ми харесва? Не изглежда толкова зле. Не мога да повярвам. What the fuck, защо не изглежда зле? Ами всъщност изглежда зле. Тоест, вие нищо не виждате, но... Виждаме. И ти казваме, че не изглежда добре. Защо не изглежда толкова зле? Какво се случва тук? Това аз не си въобразявам. Ти да видиш. Добре, време е за cut crease, който ще направим с фондютен, защото коректора е фондютен в по-малки тубички, направен за да си купувате още един продукт. Както и контурът е кафяви сенки в големи опаковки, хайлайта е блестящи сенки в големи опаковки, сенките за вежди са кафяви вежди. Няма предвид, че не трябва да си купуваме такива неща, просто че ако не ни си дал пари, няма всичките неща, можем да си направим пак контур, хайлайт, всичките неща, просто с наличните материали. Приближи какво, да виждате какво прави ли? Не знам. Някой интересува ли го какво прави? Ужасен дъгъл. Това видео е много скучно. Трябва нещо да говоря. Какво да говоря? Някой ако се интересува как съм. Мога да му се поплача малко. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Нека продължим с сенки. Нали с това сме тук? Да, не сме тук, за да учим. Потече ми сълзичка. И това не е, защото съм тъжна. Изглежда готино. О, не. Не пак. Ога, това наистина изглежда готино. Това не го препа. Не мога да повярвам, че направих нещо, което изглежда добре. Какво друго интересно да кажа, докато се гримирам? Да, това беше грешка. Добре, вижте какво се получи. Не ми харесва, преди да по-добре. Нещо го прецаках. Началото исках да направя една идея и след цялата идея се загуби. Те не ми се занимават да правят другото око. Добре, нали? Така се прави. И да видим в интернет всъщност cut crease. Той май така изглежда. Само трябва да сложа мощна линия. Добре, ама какво да направя, като няма мощна линия? Ще импровизираме. Не, по-добре да не импровизираме, по-добре да го оставим така. Това е мес. Сериозно, какво е това? Защо с всяко нещо повече, което правя, си мисля, че ще го спаса, а няма да го разваля още повече? Добре, да сложим просто хайлайта под веждата и да забравим, че това около някакво се е случвало.
с един чифт мигли отгоре. Може и да не е толкова зле. Но в момента е зле. В другото око. О. Буквално не съм казала нищо от 10 минути. Аз само за да изгримирам. Знаете ли, мисля, че не стана чак толкова зле. Добре, оставам както е. А не като другото око. Защото го разваля и него. Така време с малко хайлайтър, контур, бежди и сме готови. Ще гледам да ги направя възможно най-експедитивно, защото знам, че страшно много време вече снимам и видеото и без това е... Паметта ми свърши в предишния клип, защото беше 1 час, така че трябва набързо да приключваме. Чуйте Андрея, кога успя да си направиш пластична операция на носа. Не, това не е пластична операция, просто си го контурирах. Сенките ми, че някой го интересува, но се получиха ето така. Ще ги снимам от някакъв по-хубав ъгъл и ще се опитам да инсъртна снимки или нещо такова. Не знам как ще се правим с едитването, така че не мога да обещая точно какво ще има. Какво научихме от днешния клип? Че не мога да се гримирам и да говоря едновременно. Че загубих 1 час в снимане на безмислен клип, който ще гледа точно 1, 2, 3, 4, евентуално 5 души. И че си губи времето и съм нещастна и ще да с какво да занимавам, освен да уча. Това е. Да спрем това видео, преди да съм се разребала. За първо видео в YouTube мисля, че ще е малко прекалено. Нека да е поне за второто. Нека да има какво още да видите от мен. Трябва да завърша клипа подобаващо. Ако ви харесва клипа, го харесайте. Нека да съберем 2 харесвания. Дали ще може да го направим, дали ще може да го направим. Ако съберем 2 харесвания, ще има следващ клип. Моля ви, никой да не харесва клипа. Пишете в коментарите какво друго искате да видите от мен. Моля ви, напишете, Андрей, искаме да те видим как ходиш. Какво друго казват ютуберите? Да, споделете видеото. Вижте го казва, да, споделете видеото. Да, споделете видеото. Друго. Последете в Инстаграм. Всички ми знаете Инстаграма. Друго. Вижте, това е. Да, абонирайте се, ама то има ли някакво значение абонатите вече? Това е. Да, това е.